Свалил съм 12 кг за няма и 3 месеца. Казвам ви метод наистина за сваляне на килограми, изключително лесно е. Аз спортувам цял живот от малък и много добре знам как да качвам, как да свалям. Слушайте, сега наистина е изключително елементарно, всеки може да го направи, без да си ми мерите калории, да ми дадете някакви странни храни, киноа, чиноа, някакви грашчета, такива, гледам има някакви модерни, не ви трябва такива работи изобщо. Така, слушайте, трябва ви 16 часа глад. Изглежда, 16 часа. Това е заедно с спането. Примерно, лягате си в 10 часа. Последното ядене в 7 часа. От 7 часа броите 16 часа. Вие ще спите през повечето време, така че няма проблем. Броите 16 часа, следващото ви ядене е след 11 часа. От 7 вечерта на следващия ден в 11 преди обед. Това са 16 часа. Вече зависимо с кога си лягате, тия 16 часа променят. Но 16 часа гледате да има глад. Преди лягане 2-3 часа не трябва да се яде. След ставане 2-3 часа не трябва да се яде. Искате по-бързо да сваляте, почвате да спортувате задължително на гладно. Задължително се спортува на гладно. Повярвайте ме, ще имате много енергия. Отначало първите 2-3 седмици може да ви е по-трудно, тялото се адаптира задължително на гладно. Преди да се легнете, последните 3-4 часа, вече може да изпитвате повече глад, но това е с времето, то глад ще изчезне. Какво правя аз? Пия литър и половина газирана вода 3-4 часа преди да се легна. Цяла бутилка изпивам газирана вода преди да се легна. Аз съм любител на кафето, пия 4-5 кафета на ден, даже и повече. Сега вие може да не пиете 4-5 кафета, но 1-2 кафе на ден през деня. Кафето потиска глада. Може да и безкофеиново кафе да се взимате да пиете, може и през негазирана вода. Храната е ясна, трябва да избягвате пържено, сладко, баници, всякакви такива закуски, гледате да ги избягвате. Може да си ядете каквото си искате. И без алкохол задължително. Общо взето това е. Наистина не е нищо сложно. 16 часа гледате да не ядете. 2-3 часа преди да заспите не ядете. 2-3 часа след ставане, даже повече, не ядете. И задължително тренировка на гладно. Гарантирам ви, ще имате почки като мен. Аз спортувам от малък. Казал съм го от 7 годишен, почнах се занимавам с киокушин. Първо в Стара Загора. След това съм тренирал Винг Чун и вече от 15 години и повече само бокс. Много добре знам как да качвам и как да свалям. Гледам някакви хора обясняват, взимате мерите, грамажи, работи. Тия хора спорт не са виждали, само ходят във фитнеса и си мислят, че са спортисти. Това не е истински спортист, питайте истински спортисти. Гарантирам ви, че работи. Ще е доказано, че ще живеете повече. Някой ще каже, къде е това научно доказано? Много лесно, отваряйте ChatGPT. ChatGPT в OpenAI, горе в ляво. Има секция, която там са качени всички изследвания на различни видове лекарства, лабораторни анализи. Питате го, има ли научни данни, че приема на по-малко калории удължава живота? Ще видите. Има десетки изследвания и е научно доказано, че когато сте в калориен дефицит, реално ще живеете повече. Така че, тия ви обясняват, че аз тъпчете. Аз ям 2 пъти на ден и съм в топ форма. Никога не съм бил толкова енергичен. Ама абсолютно никога. Когато не яде, човек му става тежко, доспива му се, домързява го. 2 пъти на ден ям и нямам спирка.